Здравейте, брати и сестри! Днеска честваме на свети Андрей Първозвания, първия измежду учениците на Христос. Вероятно, повечето от вас сте запознати с житието на свети Андрей, доколкото са известни факти от неговия живот чрез свещените писания и светата традиция. Но както миналия път, когато чествахме свети Климент, сердикийски папа на Рим, след апостол Петър, тук също може да кажем с пълно основание и за свети Андрей, че колкото знаем, това знание всъщност отваря много повече въпроси за това, което большинството хора не знаят и не познават. Относно делото, относно учението, относно катедрата и апостолския престол на свети Андрей. И тук имаме какво да кажем, естествено вкратце, за които са по-жадуващи за духовното познание, те ще търсят и ще намерят, както е писано, който търси, той ще и намери. Който хлопа, на него и ще се отвори. Ще започна първо с самото му призвание на свети Андрей. Свети Андрей е ученик на свети Йоан Кръстител и той от школата на есеите. Тук е интересна връзката, която веднага искам да направя. Есеите е една духовна общност по времето на Христос, която много силно кореспондира с по-късно с ученията и разбирането на богомилите. Не случайно, тук е една много важна връзка, много малко хора я правят, а тя е важна, защо богомилите се наричат самите те богомили. Това е препратка към името на Давид, Есеевия син. Есеевия син Давид, чието име значи мил Богу. Така че есеите, милите Богу, ние виждаме след това в новозаветни времена, говорим по нашите земи, за учението на богомилите. Свети Андрей, значи Есеев, от Есеевата школа, ученик на Йоан Кръстител. И тук не искам да влизам в подробности, защото тук има големи тайни, свързани с изобщо учението за потапянията, кръщенията в духа. Но това е за друг път, оставям време и място. Но само ще спомена, че след като Йоан Кръстител в Евангелието на Йоан е свидетелство на това, виждайки човешкият син, се обръща и казва на множеството около него: ето Агнеца Божий, който носи греховете на света. Веднага след това Андрей последва Исус и когато Исус се обръща към него, казва: какво търсите? И те казват: къде учителю живееш? И той ги завежда където живеят, където той живее. И престоява там целия ден. И по-късно свети Андрей намира своя брат свети Петър, апостол Петър, по-късно става един от апостолите, 12 апостоли, както и самия Андрей. Но преди това да се случи, първият призван от Христос, който го последва, Андрей, отива при брат си и му казва: намерихме помазаника, намерихме Христос. Помазаният със Светия Дух, защото това означава името според еврейската традиция по това време. Това вероятно, това е известен факт, но не е лошо отново да го повторим в една друга духовна светлина. Защото ние често пъти не осъзнаваме, че свещените текстове не са само разказ за едни физически събития, за едни случки. А те свидетелстват за една друга реалност, за едни други събития, които са духовни и се случват в другото измерение, измерението на духа, измерението на ония вездесъщ живот, ония събития, които имат пряко отношение и въздействие за цялото човечество и за
съдбата на отделният човек. Откровението, първооткровението, че Исус е Христос, че Исус е помазаника Божий, всъщност идва в Андрей, по-късно върху самия Петър. И също има един мистичен замисъл в това, когато Исус бива запитан от Андрей, къде живееш? Той казва, елате и вижте, ела и виж. И те го последват. Къде е домът на Христос? Защото много малко в евангелските разкази се говори изобщо за дом, в смисъл къде е земното битие на Исус. Докато тук е много по-важно да се спрем и да осъзнаеме, че се касае за едно друго жилище. Къде е домът на Исус? Защото Божественото Слово, то не е събитие, не разкрива само едно събитие, някога станало, а то е едно вечно повтарящо събитие в живота на всеки един от нас. Ние, които търсиме да видим къде живее Исус, къде е домът на Исус. Тук има и тайна в самото име на Андрей. Андрей, името му, етимологията на името, идва от антропос, което означава човек, и то в по-късните школи буквално означава първичния, първочовека. И Рея. Рея, това е едно от имената в тракийската традиция на духът. Така че можем да кажем, че Андрей означава човекът на духът или мъжът на духът, или първочовекът на духът. Относно самото учение, което след възкресението и възнесението на Христос свети Андрей изповядва, проповядва и разгласява, традицията говори, че той е апостол на земите по крайбрежието на Черно море, които по това време са населени от нашите предци траките. Но тук е интересен момент да кажем, че свети Андрей, ако неговата дейност е най-вече по крайбрежието на Черно море, другият велик апостол по нашите земи, Македония, Тракия, Беломорието, е свети апостол Павел. Много интересна и връзката между тях и тяхното съработничество в ония контекст на Христовото учение. Връщам се към учението на апостол Андрей до толкова, доколкото може да го разберем свидетелствано от деяния на апостол Андрей, според свидетелството на Максимила, един документ стигнал до нас в сборника Тракийските хроники. Там се разкрива и голяма част от житието или успението на апостол Андрей, неговата мъченическа смърт, неговите подвизи, но се споменава в съвсем кратко, има изложение в негова проповед, няколко детайла или няколко откъса, където той говори за най-голямото богатство, което човек може да придобие в този свят, докато е на този свят в физическото тяло, това е да придобие себе си. Това е богатството да придобиеш себе си. Той говори естествено много дълбоки неща, които който желая ще запознае, четяйки това слово и размишлявайки духом върху него. Но тук е момента да отбележа, че споменава за онова придобиване на себе си, както и онова приятелство между човеците на духа, където те притежават един други му в една любов и служили един на друг в себе си. В това действително виждаме изпълнение на Христовата заповед да обичаш ближния като себе си, което преминава през познаване и придобиване на това богатство на себе си. Она е свобода, за която свети Андрей в това свидетелство на Максимил. Да придобиеш себе си, сириш да си свободен от тъмнината, от силите на мрака
и същевременно да отдадеш и своето приятелство на другите човеци и те по същия начин да имат отношение. Това братолюбие, което толкова е нужно в днешно време, едно духовно подвизаване, един духовен подвиг. В това учение съзираме действително онази аскеза, която обаче е духовен подвиг. Аскезата, която е позната след всички тракействащи в ранното християнство. И това е много интересно слово, защото говори за онова подвизаване, както го знаем и в образа на светия Херос, онова воинстване на вярата, онова страдание, онова аскеза, която е воюване за правдата и истината, онази любов, която е воюване както за свободата на своето себе, за придобиване на себе си, неопетнено себе и неосквернено и непоробвано, така и за другите. Любов, която е воинстваща, воюваща за правдата, чрез духът, чрез оръжията на духът, не чрез човешки и физически оръжия и инструменти, но чрез инструментите на духовното познание и духовните сили. Така че виждаме тази взаимовръзка в това да придобиеш себе си, означава да се върнеш отново в първичния човек, в оная тайна на помазаника, за който вече казахме, пръв изповядва, че Исус е Христос, т.е. помазаника, свети Андрей. Всъщност дом на Христос, на помазаника, помазаният със Светия Дух, е всъщност човешкото себе. Бог иска да обитава в нас. Божественото обитава в човек, в човешкото. Това е думът на Христос. И в самото учение на свети Андрей за себето, в това, в което се разкрива присъствието, приятеля на човешката раса, човешкият син Христос, има огромни тайни, което, пак казвам, се свидетелства в самото име на свети Андрей, което буквално означава мъж или човек на духа. Така че това е голямата тайна. Това е мястото, където живее помазаникът, където живее Христос. Това е домът на духа. Това е човекът на духа. Там живее и днеска. Това е мястото, където и днеска живее човешкият син. Там, където оставаме място на духът. Където сме човеци на духът. Вижте, връзката между свети Андрей и учението на свети Павел е много силна. И не случайно по нашите земи по-късно познато това учение като павликянство или павликяни. Идва от думата от името Павел. Т.е. последователи на Павел. Естествено, самия Павел в едно от своите послания укорява някои, които се наричат по имената на апостоли или учители на ранната църква. Но това остава според самите думи и на самия Павел, който казва: нямате много бащи в благовестието. Аз ви родих в вярата. Т.е. той е като един баща на тяхната вяра. Подобно както в традицията на Авраам, бащата на вярата на евреите, така е светия апостол Павел се явява като баща на вярата на църквите, основани в Македония и Тракия, по нашите земи всъщност. Не случайно ранната църква имаше тази приемственост и в по-късно време, когато византийската църква доминира и узурпира първата европейска църква по нашите земи, те почват да се наричат, по пример на ранно апостолите, се наричат богомили, наричат се павликяни, т.е. Павлови ученици. Има една такава традиция в Милската църква, епископите да се наричат с имена на Павлови ученици. Много малко хора разбират, че
Имената имат значение, особено за тези древни апостоли, които представляват една дълбока духовна традиция на ранната църква. Не случайно и апостол Павел на древнотракийски единствено може да разбереме неговото учение, неговото разбиране в Христос. Неговото име означава сила или силата. Паус. Паус. Защото той проповядва това, което четем от неговите послания до църквите, като казва: аз дойдох да ви проповядвам Христос с доказателство от дух и от сила. От дух и от сила. А веднага кореспондира с неговото име, което той прие, защото неговото рождено име беше Савел или Саул, еврейско име. Но той, както на едно място казва в своето послание, всичко това счете за измет. Неговото родословие по плът, неговата народност по плът, неговата религия, преди да се яви Исус. И прие ново име, Паус, което означава сила. Това е една, между другото, много древна архаична традиция, защото виждаме и, че в Деяния на апостолите, едно свидетелство на Лука, съподвижника на апостол Павел, в Самария имаше един лъжеучител Симон, който също се наричаше Божията сила. Не случайно и самия Павел в едно друго послание заявява, че Христос за избраните е Божия премъдрост и Божия сила. Така че името на Павел, Паус, явява оная сила, която за него е самия Христос, явена в живота му и явена в служението му, като апостол на Христос. Тези орфически концепции обаче за това, че дом на Христос е себето, човешкото себе, където духът слиза, е напълно орфическа и традиция, която разкрива храмът или домът, жилището на Христос в нас, в човешкото себе, там, където всъщност Исус иска да обитава и където иска ние да общуваме с Него. И пак се връщам към името на Андрей, Андропос, първичният човек, който обитава в духът и духът в него обитава. Това е едно явление на учението в Христос, това помазание на духът, което виждаме след това в традицията на богомилите и на павликяните, Павловите ученици. Между другото, това е един термин, който мнозина твърдят, че има абсолютна тъждественост между. Трябва да разберем, че Павловите, т.е. павликяните и богомилите са едно и също явление. Само, че в единия случай се набляга на оная традиция, тая традиция, която е свързана и с есеите, и с милите Богу, докато Павловата традиция е свързана с божествената сила и премъдрост, но те са в едно. Това е по различен начин да се каже едно и също. Вижте, Свети Андрей е голяма мистерия, защото ние четеме случката със Свети Петър, неговия брат, когато той по Божие откровение заявява, че Христос, при въпроса на самия Исус, казва, че Исус е Христос и Христос казва: ти от сега си Петър, и го нарича с ново име. Тук отново виждаме потвърждение колко е важно за учениците на Христос, сте апостоли, имената им. Те не са нещо, което може да счетеме, че е просто наследено. Е нещо, в което самия Христос вложи значение, дълбок смисъл, учение, име, което, както четеме и в Откровение на Свети Йоан, име, което съдържа в себе си тайната на Христоявлението. Така че Петър стана канара и Христос казва, върху тая канара ще построя
църквата си. Но тази канара, както и много други с църковната история, в историческата църква богослови, са заявявали, че всъщност този камък, това откровение е всъщност, че Исус е Христос. Това, което самия Петър изповядва. Симон, това е старото му име Симон, който изповядва, че Исус е Христос. И всъщност това откровение е камъка и канарата, върху която се изгражда църквата Христова, историческата църква. И тук е момента обаче да отбележим, колко странно, но това откровение, че Исус е Христос, четеме в същото Евангелие на Йоанна, че много по-преди това, първи Андрей заявява на самия Петър: ела, защото ние намерихме Христос. И след това го завежда при Христос. Това е уникално. Тук виждаме свети Андрей една огромна позиция и роля в древността и в самите очи на Христос. Христос как гледа на него? Според името, което, светото име, свещеното име, което носи. Също и ключовете, които Христос казва, че дава на апостола си, за да каквото вържа на земята да бъде вързано на небесата и каквото развържа да бъде развързано на небесата. Виждаме същото слово в Откровение на Йоанна, същия, който пише Евангелието на Йоанна, за ключа, който отключва и никой не може да заключи, и който заключва и никой не може да отключи. Това са тайните, които отключват измеренията на духа. За да може човек наистина да влезе там, където обитава, където живее човешкият син. Тайната на духът, който слиза и възлиза. Андрей, антропосът. Човешкият син. Голяма мистерия това. До тук относно тия тайни. Но искам да спомена съвсем накратко и относно значимостта и смисъла на апостолския престол и катедрата апостолска. Много малко хора се замислят какво означава апостолски престол или апостолска катедра. В Откровение на Йоанна на няколко места се споменава това, какво означава апостолски престол. И тук искам да го спомена относно разбирането за църквата. Дали тя е свещена демокрация, един вид съборност, където Божия народ, призван от Бога, където се събират около Божието име, около Божието Слово. Божия народ, който се събира около Божието Слово. Тази съборност, където в единомислие, в пълен консенсус. Няма болшевизъм, тук е пълен консенсус. Божите хора решават това, което им е дадено чрез Духът, както е писано. Нам се видя добре и на Светия Дух. Това става чрез Духът, който обитава и се движи сред Божия народ. Божия Дух, който обитава сред народа Божий. Божия Дух, който обитава сред избраното човечество. И в същото време има иерархия. Каква е тая иерархия? Самият Христос в Откровение на Йоанна заявява, че който победи ще седне на неговия престол, както той е седнал на престола на Отца чрез своята победа, на своя кръст. Този велик подвиг на светия Херос, който чрез своите страдания даде избавление, изкупление, изцеление на човечеството, на своите брати, както ги нарича сам той. Не се само да ги нарича братя, като първороден между тях. С една дума, апостол е този, който чрез оная аскеза, за която говорихме, он е духовен подвиг, на това страдание за братята, за човечеството, за тези, към които е пратен, е победил, надделял, придобил себе си и придобил себето на много други приятели, тяхните
нетленни жилища. Това съкровище, което има в човека. И така победил, сяда на Христовия престол. Какъв е този престол? Искам да го спомена, че пак в Откровение на Йоанна също се споменава за това, че сядат на престоли, вижда, самият тайновидец Йоан вижда във видение, на престоли да сядат Христовите мъченици, за да съдят. Това е точно и според пророчеството на самият Исус, който казва към своите ученици, се обръща и казва: вие ще седнете, вие, които бяхте с мене във всички мои изпитания, ще седнете на престоли и ще съдите. Какво съдят? За какъв съд става въпрос? На много места самия Христос говори за съд, но говори за съд, който е духовен съд. Това е оная власт, която сам Исус даде на своите ученици, когато ги прати да изгонват демони, да изцеляват болни, да възвестяват царството на духа, царството на правдата, на истината, което пак той казва, самия Христос. Той е вътре във вас и сред вас. Онова царство на духът, онова царство на освобождението, на правдата, на вечния живот. Така че това е, забележете, власт, която той им даде, власт над духовете, над демоните, на силите над мрака, над болестите. Това е съд. Той им даде да съдят, както пророчествата на древните говорят за съд и над силите на мрака. Същият съд, за който се споменава, че той самия на кръста извърши, като изхвърли навън княза на мрака и изведе на показ архонтите на тъмнината, силите на нечестието, които поробваха човечеството. Ограби ги и освободи техните пленници. Това са все думи от ученията на светите апостоли, на светия апостол Павел и на всички други, до които са запазили документи до нас. Документи на Светата Църква. Това е много голяма тайна, защото виждаме, че апостолите, властта на апостолите, тя е власт освободителна. Както и катедрата, тя е власт поучителна, изпълнителна власт. И ако може да кажем, че свещената демокрация или съборността на народа Божий е действо на самия Божий дух във всички и чрез всички, Бог издига тия, които са победители, тия, които са по-напреднани, на които е дал власт над духовете и над силите, да бъдат избавители, да бъдат освободители, да бъдат изцелители и да бъдат изпълнители на Божиите поръчения, изпълнители на Божествената воля. Точно според замисъла на самия Христос, който той казва на учениците си: който иска между вас да е голям, нека стане слуга на всички други. Тоест престолът на апостолите е престол на служене нам, служение нам, както и Христос казва: аз дойдох да служа. Човешкият син дойде да служи, а не да му служат. Така че това е иерархия на служителите, слугите на Божия народ. Тези, които подобно на Христос са пратени да служат. Да, те имат власт, но тази власт е изцелителна, освободителна. Тя е изпълнителната власт. Може да направим някаква съпоставка в света, как и в Божието царство. Пак има изпълнителна власт, има и властта на народа, съборното начало, има и съдебна власт, която е престолите на съд, но те всички са в един синхрон, където апостолите изпълняват това, което Божия дух работи сред народа, като избавители на народа, като служители на народа. И съдещи не човеци, а духовете на тъмнината и мрака, онези измамни сили, които поробват човечеството. Тоест виждаме в изпълнение ония идеал, който не случайно после виждаме като въжделение на народите, като едно отражение,
като е едно подражание, защото трябва да знаем, всичко, което в социалния свят, в политическата система е измислено, помнете, то е отражение на нещо, което пак човешкият син дойде и постанови. Всичко това е само едно подражание, къде е успешно, къде е просто една само външна имитация и менте. Но оригиналът е в царството на духа, което е едновременно свещена демокрация, власт на народа Божий, в който се движи духът, ония човеци, които са придобили себе си, чрез духът в тях. Там, където съдът Божий е чрез Божии пратеници, но които съдат не човеци, а съдат духовете на измамата и на неправдата и са освободители и изцелители. И тяхната катедра, она поучителна власт на изпълнението на всички въжделения, които Бог влага в избраното човечество. Тук има много тайни и знам, че не е достатъчно, което днес ви казвам, защото след всяко откровение идват въпроси и търсения на нови откровения. Но искам да разберете, че апостолската катедра и престол не е човешка номенклатура. За съжаление, в църковните институции това става като човешка номенклатура, като външна иерархия, докато ранните последователи, древните последователи на истината, те много добре разбираха всичко това е действие на човешкият син на Христос в тях. Реални дарови, способности на изцеление, на управление, на сила, на премъдрост, тайните Божии, ключовете на тайните Божии. Господ да ни помага и да ни дава сила. Господ, Духът, Той ще ни движи, ще ни води. Христовият мир да бъде с вас.